И да, хора, тук почти стигнахме до Мирослав с улицата и погледаме натам. И тук, от тук най-вероятно ще се види игрището, където ще играем. Не се вижда от игрището, но ето там е игрището. И да, сега ще пресеча. И минаваме улицата. И да, почти стигнахме. Ето там е магазинчето. Ето там е игрището. И ще включа, когато се видим с Мирослав Бъса до след малко. И да, хора, ето го Мирослав. Сега отивам при него. Ето го. И ето вече тук е Мирослав Бъса. Как при те? И да, и сега ще загреем и ще започнем с видеото. Ето тук е игрището. Тия вратата, на която ще бием ударите. Като вчера, като миналото. Да, като миналото видео видях, че онова видео, където би удари на Мирослав, стана най-гледаното видео в каналът. И да, надявам се видеото да ви хареса. Сега ще загряваме и ще започнем с ударите, които Мирослав Бъса ще ми бие. Сега ще загреем води малко вратара. Така, всичко се вижда. Ще загреем днеска Влади Ангелов. Влади Ангелов, Влади Тодоров. Добре, машина. Да не пречим камерата. Малица! Браво! Мале! Не! Майко! Спаси го! Е, тати! Така, хора, сега там има полиция, защото спреха ни без книжка. И в момента има хора, които ни гледат сега. Брат! Той принцип не е вратар. Той принцип е халф нападател. Защитник май е бил, не знам. Пусти. Гледайте. Не знам колко се вижда. Така, пичове. Довършваме кадрите с моя телефон. Защото на пича му падна батерията. Започваме. Мали. Ако ви харесва такъв тип видеа, като направя тези,
Може да се мирите с неговия канал, защото много близко до 50 абоната. Какво ще удари телефона? Ще удари телефона, човек! Ще удари телефона! Аз ви казвам тук. Принцип. Съм много крив. Ще ви взема с нас. После